Ще взимаш. Кремчето. А ти го взе? Да. Айде, снимай. Снимам да е. Ама какво сме взели? Няма ли да разкажеш? Ама как няма да разкажа? Току-що взехме от фирмата Българска Биофреш Пловдивска косметика. Тъй като станахме очаровани от тестера, сега показваме какво. А пък ако мислиш, че излиза от торбата ти. Да, ето го. Ай, къде му е лицето? Така, от серията на Таура Фитостем Селс. Реновекова нощен крем Ренюинг. Как го преведем Ренюинг? Възстановяващ, да кажем. Така, релаксира и регенерира. И е страхотен. И е страхотен. Също така има, се среща, това е възраст 35+, а има и за 45+, за по-суха кожа. На същата организация. Между другото, аз съм голям фен на розовото масло, не знам дали съм казала и друг път. Ето го розовото масло, българско розово масло. В класическа кутия. А то е толкова скъпо. И правилно ли виждам 42 лева? Аха. Ето ние... тук може да видите 65 лева. Ние най-накрая сме почнали да го ценим. Това е розово масло био от серията на Даура. Ние накрая... А къде се намираме? А къде се намираме? Халите? Намираме се в централни български хали. Или за ароматерапия може да се ползва. Маслото ли? А не може да се маже като... Не? То е силен концентрат. 2-3 капки в кремови за лице. Се капва. И дори това с българската народна такова. Всяко розово масло, това има приложението. Може към парфюма да го добавите за усилване на трайността на парфюма. Към крем за лице за обогатяване, към маска. Той има страхотни свойства за кожата, много хубаво. Да се маже. Да се добавя към... към крем. Към крем, към маска, към всяка козметика. Вие ако знаете аз как се капя с него, е така. Директно. То толкова силно мирише. Много. Я ми харесва и аз от музея на розата, имаме... понеже имам и набрала така. А, музея на розата, ами виж какво му заполучи. Серия, био серията ни, тя е с най-високо съдържание на розово масло. Тя мирише точно като розовото масло, защото толкова обича. Да, много. На мен самата ми жена ми харесва. Това е на промоция, нощни ултралифтинг. Това мирише точно. Ох, да, това е жива роза. Бяла роза ще закипи. Тук това тестер ли може ли да натиснем малко на ръката вече? Защото... А какво стана с лицето ми с лифтирането? Ние не проверяваме. Я държа да го размажа малко. Нова, как се казва, текстурата на всичката ни крема, между другото, текстурата е много мисли. Не оставя сега филм, който най-много мрази, остави като филм. Това е при всичката ни продукта. Така, с много добра структура, с много добра покриваемост. Виж българската косметика как се развила. Ние не се интересуваме, а направо. А как не се дойдохме на другия край на света да, да го търсим? Да, искам ти кажа, че аз ако не бях в Брадера ползвали Рефан там, защото ни беше рекламно раздадено, никога нямаше да знам, че българската въобще тази фармацевтика е на това програма. Ние в момента имаме много хубави парфюми, нов продукт. Са ни разработка на Биофреш с розово масло. Вижте ги, може да си пръснете с нещо. Вижте, трайността, аромата. Никога нямаше да... Шипрови, ориенталски, флорални. Ориенталски? Розовата копейка са ориенталски. И тук лилавите също са ориенталски. О, да. Между другото, ориенталските са... Ориенталски, наистина. Мия? Искаш ли да видиш? Няма да видим на... Чакай само и това, така ми изглежда интересно. А това какво е? Оранжево. От флоралните. Какво му виша? Те са фокал. Пет сами. Ами да, по принцип те са с различни съставки. Ето ти го схващам. Случайно. Цветове от фокал, дън, ванилия, дървесни нотки. Къде е другото? Това е
Ай, това е много хубаво. Това съм ориенталски пикантни, ориенталски корални. Второто пръста, мисля. Запознете си, ако ви хареса. Да, 252. А, още толкова е. А те са на 15 лева ли са за парфюм? Да, 14,90. А не знаеш какво мириш това? А сега вече какво? Дай. Да, всъщност се получи 4-5 не трябва, да. Се помириш, става. Тук е някакъв евкалипт ли долових? Не, ми, аз вече не съм. А това, което много хубаво било, я? Ето го. Мирише леко на грозде. Аз го лесвам. Ето, 252. Боже, че открихме штанда. Да. Аз през молове пообиколихме. Ти сега ще пазираш ли още? Не, всичко си напазарувахме. А в серо няма. А какво стана с лифтирах ли се? Не знам. Усещането как е? Усещането е добре. Има усещане на лифтиране. А не знам дали усещането отговаря на... Отговаря. На реалната физиономия. Отговаря. Да не е само усещане. Чакай да започнем с някакво...